Добре, New Place vs. Bam Hicks. Време да ги смажаме. Абе, кой сме в отбор? Крадец е тук. Той не види ме. Тя е мале, оплюх си телефона. Всичко направих в плюнки. Мале, какви са тия дърти самолети, бе? Оле. Ужас. По-скоро текстурата е някаква дърта така. What the fuck, какво е това отпред? Майко и бръмчи като трактор. А къде са тия с бемхиксите? О, мага, това не мога да потегли! Падам! А, ето ги. Уля-ля! И фак, пропуснах. Ама това е с Stunt Planes! С това чудо! Знаете ли кога ще ги бутне, бе? Някой да прави лахо акбар. И уби някого човека. О, магаш! С това има сега да завивам 10 години. Аз не дам газ, аз дам спирачка. Ама това губи мощност! Това човек ли е? Не е ли човек? Какво е той, бе? Ама, не, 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 надолу, надолу, надолу! Това труп ли? Какво е това? Тъфа. Ще биете. Брат, не знам колко ще биме, защото тия самолети са много зле. Ай, видимостта е някаква малка, защо? Трябва да си увелича дистанса. Еее, то тук ако се фрасна ще умра. А, а, а. Кво? Е, къв е това, бе? Той не умре. What the fuck? Къв беше този? Аз го бутнах. Защо не ги виждаме, бе? Мага! Ливинг! Не! Искам да се върна! Фак! Ужас, ужас! Аз за турнира за CSO, аз забравих да ви кажа. Също сказах ви, но не знам колко човека бяха тогава и може би много малко се разбрали. Понемаш парашют, дава съм Ливинг, а не е врат, просто и някой русна го е правил. Сука, блад, то затова е толкова нека дърно направено. Геца, ще ви покажа... Не, защо? Исках да ви покажа Батман как кача, бе. Уля-ля! Геца, про байкър! Уху! Уху! Ю! Паднах! Много бързо, бе! О! Сериозно ли? Как? Фо? Това реално ли е? Аз не ливам LTS-а? Абе, тука нещо да не бъгна, бе! What the fuck? Сериозно ли? Тука нещо не е наред. Чакай само нещо да видя. Бък. 72 милиона хайп. Чакайте, бък. Не знам бък или не. Аз оцелях. И това беше нереално. И не ми пише Living LTS. Това е най-интересното. Само аз се оцелях? Не, но аз съм господ просто.
хакер. Shut the fuck up. Тука няма хакери. Тука са само прота с скилове. Дай са. Ей, не мога го направя, бе. Не ме бива с такова. Грав не ме бива с Бен Хикс. О, сериозно ли? Маестро! Ко правите, бе? Така. А! Качи се! Какъв си ти, бе? То спич като мене. Аз съм с бухалка! Шата пръсна, брат! Шата пръсна! Хи-хи-хи! Елата ми! А! Те май слязоха! Те май слязоха, чакайте! Маре, те ако са слезнали, ще ги пиеме? Да! Само да не са с коли! О май гаш, ако са с коли, ще ме разбият. Чувай, елата, елата, елата! А, то взе самолет, добре. Чакай, ца. Пич, къде си? Ха. Някъде тук трябва да е. Така, си за ме. Ебате бруталното си за ме. Come here. А! Ето го! Той е с парашут! Добре дошил, брат! Добре дошил на земята! Надявам се земният живот да ти хареса. Къде се приземи ти? И ти стана землянин. А! Здрасти, брат! Come here! Come here, little bitch! Come here! Рън! Откъде? Хидра! Картофи за тебе, картофи за тебе! Абе бе, самолет! Тръгваш 10, не му потеглиш. Така. Рампу! Рампу! Знаете ли какво? Аллах Акбар! Не, фак! Даже Аллах Акбар не успях да направя. Ебат съм ретардал. Сериозно, не успях да направя Аллах Акбар. Това е най-големия ми фейл евър. Винаги съм успяла да го направя. Така, изправяме. Тук па няма никой. Ох, чайте, аз давам спирачка, fuck my life, аз не дам газ, аз давам спирачка, ама съм... Някакъв пада. Не! Абе, брат, ти тупли си, бе! Ударих се като пирон. Чакайте, че сега някой ще направи Аллах Акбар тука и ще заминеме. Ехе, брат! Газ! Охо! Чай за бавно. Майко! Не мога да изкача! Фак! Не мога да изкача! Майка ти! Не можах да го изкача! Защо? О, в дупката! Паднах си на газа. Детрън, брат. Аз искам много Детрън, ама Детрън знаеш как играят по правилата, така че... Кога си имаш на арк, ще се опитам, възможно най-скоро. Аз съм играл арк, така че има неща, които да ви показвам. Някои, които не сте виждали, направих си почти къща. Тук няколко човека вече се самоубиха. Знаете ли какво? Дай! Добре! То
този път успях. Е, те пак сега всички ли се самоубиха? Бързо! Вито, не! А така, падай, падай, падай. Хидрата е моя! Леле, тука, нали? Добре. То реално остана само един човек. И той човек ма е бъгнал. И сега ще трябва хода да го унищожа. Ау, фак! О-оу. О-оу. Малко препятствие. Само да не се хлъзна. А, крадец! Съжалявам. Тази хидра е моя. Ти си вземи другата. Той пък къде падна? Къде падна, бе, брат? Никаква идея. Чата не ми забили, никой не пише. Не, никой не пише, просто добре. Обръщаме. И газ напред. Опа. Малко не ме бива с хидричката, но какво да справи? Как се управлява той чудо, бе? Добре да фак игра на GTA вече от 3 години и не знам как се управлява хидрата. Ева! Еба ти прото съм. Натри какво? Не. Да фак? А. Ама. Той е наистина много тъпо. Чай са. А, на first person е по-лесно. Не, нищо не е по-лесното. Не! Стой, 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 стой. Аха! Уу! Убих го без диска! Еба си акото! А така. Колко време ще седиме така? Давайте. Ще седиме така цял ден. А, ние почваме, добре. Чакайте. Шише, разкажи се тук. Камера, добре, всичко окей, продължаваме. Ще направиш един хейс или. Ще играе състезания. Ще не игра Кепчър. Това съм добавил. Ох, пичове. Защо от тука чак? О, мъгъл е. Това е там простия. Всъщност може да направим един Кепчър и после да направим това. Айко, трупа му. Да направим... Не! Е, стига де, стига де, брат! Стига бе! Как ще ми клъцаш главата точно на коса мина, бе? People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.